Ленчо! Да. Абе, ние не сме станали автомобилно предаване. Ами, малико почти да ти кажеш. Но преди да преключим на пета, ще отбележим завръщането на Николай Бареков. Знешните сцени във Върховния касационен съд започна много да ми прилича на някого. Ама не ме питай на кого, нали знаеш, че аз амнезия, Алцхаймер. Днес евродепутатът се опита да влезе без покана в тържествената зала на Върховния касационен съд, където се провеждаше конференция на тема «Румънският опит в борбата с корупцията». Как ще се обърна? Отварете вратата да влизаме. Какво да, къде да отида аз? Къде и оттука ме гоните? Аз искам да влеза. Не ме блъскайте, казвам. Не ме блъскайте. Е, това... Айде да дай, ще ми примажиш пръстите. Айде, давай. Затваряй вратата. Айде. Напоследък на Николай Бареков хич не му върви. Това е поредната врата, която му се затръшва под носа. Като в Реал и кипял в политиката обаче, той не пропусна да нахлузи трънния венец на репресиран. Дръпнете се да влезе, моля ви се. Не му... Удрите ми, господине. Господине, току-що ме ударихте. Аз съм европейски депутат. Аз съм хванал дръжката на вратата, отварям. Смятате ли, че това е нормално, което правите? Кои са организаторите? Враговете са тия. Тия са от злоба. Някой трябва да го подсети, че Презареди България вече не участва в изборите, така че нямаме нужда от импрувнат Волен Сидор. Да, но хората от международни представители. Аз съм европейски депутат. Защо пипате народен представител? Защо пипате народен представител? Не съм ли пипате? Удрите ми, господине. Господине, току-що ме ударих. Само блъскат вече. И политиката, както и природата, не търпи празно пространство, малинко. Волен освободи нишата и Бареков айд достойно пое щафетата. На 2 март Николай Бареков се завърна като телевизионен водещ в ефира на Евроком София с чисто ново предаване. О, май гол! О, череп и ножица! Браво! Доста находчиво! Ако беше пират-шивач, е все пак с тази ножичка. Евродепутата доста се позабавлява в последно време. Оставаме ножицата, ама музикалната тема на шапката на новото му предаване бе много напомня на темата от добрия стар Терминатор. Е, ние хубаво подхванахме шапката, ама да видим все пак и Бареков. Добър вечер, от мен Николай Бареков. Връщам се на екран, защото свободата на медиите в България стигна дъното. И аз не мога да стоя безучастен от Брюксел, да наблюдавам тези събития, без да взема отношение по тях. Истински родолюбец! Буквално заряза политиката и се върна да освобождава словото в медиите. Връщам се на екран, защото свободата на медиите в България стигна дъното. И аз не мога да стоя безучастен от Брюксел. Най-добрият вариант за взимане на отношение е създаването на личен пример. Чудесен пример, браво! Но само 3 дни след това изказване, Бареков беше на гости при Сашо Диков и там, подразнен от припомнянето му на позата с вестник Таймс, каза нещо друго. Знаеш колко ми пука, бе, Сашо? Въобще аз съм дошъл тук тази вечер, ей така, да ти направя кефа една тема. Нито ме интересуват медии в България, нито ме интересува докъде докараха свободата на медиите, нито ме интересува докъде докараха самата държава. Е, чакайте сега, на кое да вярваме? На това... Връщам се на екран, защото свободата на медиите в България стигна дъното. И аз не мога да стоя безучастен от Брюксел. Или пак на това. Нито ме интересуват медии в България, нито ме интересува докъде докараха свободата на медиите. Аз лично съм си объркан още от времето, когато Николай Бареков каза: съдете ме по думите, а не по делата. И понеже в новото си предаване водещия заяви, че е вълк единак. Макар и вълк единак, аз съм от тези политически животни, които не са свикнали редом с лъвовите и мишките да играят в цирк. Можем в заключение да кажем: вълкът телевизиите си мени, но мнението... Абе и мнението си мени. Връщам се на екран, защото свободата на медиите в България стигна дъно. Нито ме интересуват медии в България, нито ме интересува докъде докараха свободата на медиите. Отварете вратата да влизаме. Само блъскат вече. Кои са организаторите? Ленчо, така често изобщо не ме интересува служебното водене в България. Ми тогава защо си тук до мене? Е как за какво? За мен е чест да бъда служебен водещ.
спри се. Моля ти се, спри се. Един Защо? Бареков ни е предостатъчен. Тък му волен се поукроти, остана от тях да кърми. Е, моля ти се, и без това е време за високи скорости. Какво ще гледаме? Епизод от бързи и яростни фалшификатори. Ами, нещо такова, а екшена започва от... Благоевград. Благоевград.